Пичове, здравейте! Тези, които ме знаят, тия, които не ме знаят, аз съм Владо, също играчите ме знаят като Хорнет и съм създателя на Асара. Това тук е моя личен Асар, с който играя на игри. Също така това е тестовата пушка, която сме използвали за повече от година да тестваме всичко, което се сетиме на нея. Тази пушка с частите, които в момента вътре в нея е на над 100 000 изстрела. С нея гарантирахме, че сме постигнали качеството, което искаме. Това е моята лична пушка, с която аз играя и модификациите, които съм направил на нея е добавката на това нещо тук отпред. Спрея с боя. Един ред дот съм добавил и съм сложил тръба за приклада от тези, които намерихме. След пожара на старата фабрика изкопахме като оцелели. Съм си оставил нея. Така. Пушката е изцяло произведена в България, в нашата фабрика. Наши машини, наши матрици. Матриците сме си ги направили ние. Дизайна, моделирането, всичко сме го направили ние. Използваме много малко части, които не са наши лично производство, но те са стандартни за индустрията и за цената, на която се продават, не оправдава ние да правим екипировка за тяхното производство, тъй като те ще са същите, просто ще трябва да вложим един много пари да ги правим. Какво не сме произвели ние? Тоест, ако не го изредят, значи е произведено от нас. Така, първото нещо, което не сме произвели ние е мотора. Мотора го купуваме от фабрика за мотори. Зъбни колела. Зъбните колела ги купуваме от фабрика за зъбни колела. Цилиндровата група, т.е. бутало, глава на бутало ги купуваме, цилиндър, глава на цилиндър, нозъл ги купуваме. Хопъп гумата, правим матрица за наш хопъп гума, но в момента ползваме хопъп гума на Бегади и която е много добра и може би ще продължим за бъдеще да използваме нея. Всичко друго, от върха на цевта до капачката на приклада включително, е произведено от нас в София. Така, сега, като изяснихме това нещо, понеже имаше много спекулации, че всъщност ние сглобяваме нея, произвеждаме пушката, ще ви разкажа какво представлява Асара. Така, почваме. Ложа. Ложата е наш екструдер на CNC довършена. Цевта е също екструдер на CNC завършена. Приклада е екструдер на CNC завършена. Приклада е наша матрица, ръкофатката е наша матрица, пълнителя е наша матрица, мерните прибори са наши матрици. Това не влиза пушката, това е мое лично. Това, което съм си направил е на 3D принтер, моят експеримент с модулацията, процес на работа. Така, сега започваме. Контролите са двустранни от двете страни. Предпазителя е не класическия, който е 0,90-180 градуса и трябва да прави едностранни движения с пръста, а тук е много просто направен, 45 единична и 90 градуса автоматична. Така, спусъка е с механична стена и ресет. Тоест, ето това е мекия спусък. Веднага след него се усеща стената. След стената е изстрела. В момента трябва да сложим смената така. Ето го. И след това е ресет. Тоест, стена, изстрел, ресет. Така. Също, ключалката на пълнителя е двустранна. Така. Имитацията на лоза за зареждане, която отваря и за хопъпа, се движи като истинските стаи. Така, за да се настрои хопъпа, се фаща от тук, държи се отворена и ето тук с палец, много лесно, напред е за повече хоп, назад е за по-малко хоп. Така, също е с функционална затворна задръжка,
Какво означава това? Че ако имаме празен пълнител, в момента в който свърши топчета, спира да стреля. Извадим напълнителя, не възстановява стрелбата, докато не натиснем затворната задръжка, след което стрелбата е възстановена. Така, също Асара идва с възможност за включване на прекокинг и на изключване на автоматичната стрелба за терени, където е забранена. Или да кажем, ако искате да направите DMR. Така, за преключването, примерно ще ви покажа прекокинга как слага. Предпазителя трябва да бъде на положение единична. Сега до края на видеото това ще го става страни. Така, за целта трябва да разкачим батерията, закачаме отново и задържаме. Така, това винаги го правете, когато цевта сочи на безопасна посока и сте сигурни, че няма пълнител топчета. Така, това, което направи в момента контролера вътре, който е вариант, много така, най-новият ни вариант на IceCU, калибрира в момента прикоката и от тук нататък вече пушката е с прикока. Така, изключването на прикока, изключваме батерията, влагаме, натискаме спуска и няма. Така, вече ще върна обратно капацата. Така, сега следващото нещо, което е интересно е, както съм казал или тези, които не знаят, това е модулна система, което какво означава, само да си намеря инструментчето. Да, сега трябва да всички ги боря, естествено, да виж последния джоб. Ето. Така. Ако искам да я отворя, този пин трябва да го избутам. Пина си остава тук, не изпада никъде. Фащам отгоре, чупвам и се отваря. От тук имате достъп за инспекция на гирбокса, ако се налага. Дори може, ако искате да го смажете, директно тук да нанесете греста и тя ще стигне моментално до всичките зърни колела. Няма нужда да се притеснявате, че ще сложите повече, защото тук няма оптични сензори, които да бъдат изцапани и заради това да спре да работи нормално. Ако искате да смените пружината, ето тук се вкарва един шестограм, натиска се малко навътре, завърта се на 90 градуса, вади се пружината, сменя се. Така, ако искате да стигнете до цевта, трябва, само ще оставя инструментчето, това се тръпва леко, после от тук вадите целият цилиндър и ето от цевта и хопа камерата. Сглобяването става обратно. Ако примерно искате да имате CQB вариант в карабина и DMR вариант, няма нужда да купувате 3 отделни асара, може да купите един асар и 3 отделни ръпари. Сменя се много лесно. Така, за сега няма да ви добявам, да ви покажа още нещо интересно. За целта ще оставя за малко. Той ще извадя само цевта. Така, приготвил съм си тук една друга външна цев. Това е нашата CNC цев. Първото нещо, което ще покажа интересно е, че камерата, хоп-ап камерата няма стандартните крилца за подравняване на вертикалната ос. Няма нужда. Другото нещо, което ще ви покажа е, че толеранса между външната и вътрешната цев е много малък, т.е. няма нужда тук да се слагат някакви уплътнители. И също между камерата и цевта също е нищо. Не пада. Така.
излиза. Какво означава това? Ще взема обратно моя ресивър. Ще сложа пружинката на цевта, да я върна вътре. Това означава, че от върха на цевта до през хоп-ъп камерата, през нозела, през цилиндъра, всичко е соосно. Друго много важно нещо. Ето тези издатини тук служат, те опират в ресивъра, така че когато буталото когато буталото удари, цялата енергия от удара се прехвърля на ресивъра, което означава, че няма значение колко силна пружина се слага, никога няма да е възможно да се появи пукнатина в цилиндър шеловете. Така, също сега вижте как хоп-ъп камерата е абсолютно фиксирана на място. Затова казах, че няма тези кривоца, които са популярни. Тя не може да отида никъде, което значи, че имаме абсолютно всеки път еднакво подаване на топчета на пълнителя и еднакво отстояние между нозела и устните на хоп-ъп гумата, което гарантира абсолютна консистентност и точност на изстрелите. Делтата, когато тестваме асарите, съвсем 120 пружина. Какво значи делта? Това значи разликата между най-силния и най-слабия изстрел е под 1%. Което на хронографа 720 пружина с тази къста цев означава между 128 и 129 метра в секунда. Така, това е за момента. Последствие ще има други видеа, в които ще показвам повече неща. Надявам се да видим и хора, които вече имат асари, да направят някакви видеа, в които да споделят тяхните впечатления. Ще се видим на игрите.